Какво става, хора? Днес ще снимаме третия епизод на Clash of Clans. Ето вижте новата ми. Не, старата ми база, когато съм 300 лева, се да направим атака. Клипът ще е кратък, съжалявам, че ще е кратък, защото имам малко батерия. И утре ще кача 14 епизод на пак Opening. Съжалявам, че малко спрях пак Opening. Извинявам се много, че го спрях, защото имам много работи. Вече си свалих нова игра. Ето, Clash of Clans ми е новата свалена игра, която сега тя е хакната. Ако питате ли? Така, човека е доста не е много развит. Пускам му балоните. Най-вече харесате клипът и се абонирайте за канала ми, моля ви. Моля ви, искам да събера поне няколко абоната. Ще на другия канал имам повече. И днес става не е много зле да се каже за мене. За вас може. Друг начин. Играхме се вече трети. Не ми казвате, че съм хакер, не съм хакер. Просто дойдоха да ви пич. Като ми приятел, да. Не знам какво съм приятел, вече го направих директно. Вече се прави. 10. Мога да правя 12. 36 лева останах. 12 лева е максималният. Може да си довършим. Вече. Може още един Wizard Tower. Ето ще има место. Ето тук примерно. Окей. Не трябва и още един Wizard Tower. Канон, да, може да ми трябва канон. Канон някъде. Май там. Никой се не е падал през тези дни. Какво ви кажа просто. Този клип ще бъде кратък. Wizard Tower, така. Inferno Tower и това ще ми трябва. Окей, 57 лева, хора. Почти 40 лева, какво ви казах. Така. И нещо. Още две последни неща. Ще ми трябва последен Wizard Tower. Ще го пусна някъде, където трябва. Най-вече ще го пусна Wizard Tower. Wizard Tower е тук. Wizard Tower. Подгледала съм и имам 3. Не се обиждайте. И последно нещо в това клип ще направим.
Едва ли ще ви стигне за цялата ограда, хора. Не, няма да ми стигне. Нищо. Важното, че базата е доста голяма. Хора са ще видим. Някой да не видим клана. Клан. Само още съм се джойнал аз. Още съм се джойнал. Аз съм на първо място. И хора, да направим една атака последно за днеска. Мале, толкова разви. Как ще взема всичките материали? Ето, ще се завръщаме на клипа. Ето е, хора, какво ви кажа, просто това е човек. Добре, само тя на настройки. Няма настройки, ей таки. Ще се логна. Цъкате, така. И имам само 17%. Аре, зареждай баба. Кънти. Вече съм слогнал. Аз трябва как да се кръстя. И как да се кръстя. Кънти. То. Това ще бъде за това видео. Дано ви е харесало. И утре ще снимам пак опенинг, 14 епизод. Няма да ми се съдите, че така вече нямам такива видеа на пак опенинг. Но ще има утре. Просто снимам повече на Clash of Clans, защото играта си свалих преди 2-3 дена, не помня. И това ще бъде за това видео. Дано ви е харесало. Палчетата нагоре. И чао.